Здравейте хора, аз съм Варо и днес ще играем малко от любимата ви игра World Clash. Преди, точно някъде преди 10 минутки, качих първото видео и познайте. Връщам се за 10 минути си викам, ай няма да има нищо, но познайте. Поне 10 гледане и едно харесване. Това е добър старт за сега и... Днес как си разбрали, ще играем World Clash. Много хора от вас... Е, добре да е. Не ми е препоръчвал герой, но долу в описанието препоръчвайте с кой от героите ми да игра. Попитах много хора от моя клас, по месенджера правихме един некъв батъл и играх се този играч, 100 пичка. Много бачка, виждате, преди бяха някъде към 100 трофея, динаги на 123. Трофеица взимат много бавно, обаче. Ето е печално, обаче. Други ми казаха пък да му апгрейдна хилата, защото както виждате е бомба. Трябва да вземем един еликсир бокс. И едно еликсирче. Нищо, пак ще му апгрейдним пак атака. Ето готов апгрейдът е. И ще направим пак 3 босс файта. Този играч ще го дигнем до 100 копи и ще почнем да дигаме нов. От миналото видео са заинти. Наистина мълчих ти как за 10 минути ми дадете 11 гледане. Аз в миналия ми канал GGPCL. Долу ще има линк. Долу ще го пусна линк в описанието. Познайте! Пусна съм го и буквално днеска го гледах. Най-новия си клип. 5 гледания преди 3 години. Това е невъзможно. Това е конспирация, бягай! Хора, ще ви кажа едно. Този големия също. Обаче не трябва да посувам пред камерата, че YouTube ще му убият. Както ви, кучето на Вената падна от покрива. Не истинското му куче, а Майнкрафт дит каза. Ти ли го бутна? Да, аз го бутнах. Да. Извините, страми е тук. Да, ти. Извините за кашицата, просто съм болен. Ще започнем и втората битка. Снимам клип на World Clash. Преди 10 минути качих първия. Да, се случих. Преди 10 минути качих първия. И след 10 минути гледам да видя какво става. 11 гледания и 1 лайк. А на миналият ми канал гледах най-новия клип, нали преди 3 години съм го бил качил. Е, паднах се бос. И 3 гледания. Поне ти мисля, че бяха. За 3 години. Смятай колко. Ти отвори ли спомнят? Не, предсаках с квестовите. А хора, утре ще правим клип на Clash Royale, ще отворим Super Magical Chest. От квестовите. Да видите, че не съм ретард на Clash Royale. Много хора в инстаграма ми пишат, ей, ти си ретард на Clash Royale. Хора, извините, ма аз съм 9-та арена с Royal Ghost, Level 2 Dalog, Lava Hunt и още една беше. Ма я забравих. Чакай, сега ще се сета. Зум в минал. А, Electro Wizard. Ма моля ви, защо имам Electro Wizard и Royal Ghost? Ретард ли съм? Тук има някакви дит ми пишат са първа арена. Пак викат, ей, гледайте го, то си ретард. Еми. И сега че ти първа арена, ама ме обиждате. И добре, някой му е да не са, ама... Не,
не съм чак такова про все пак. Някои обаче са много нахални в YouTube. Псуват колкото си могат там, колкото си искат. Според вас пишете долу в коментарите. Добри ли се справям като бос? Здрасти, Вичо. Здрасти. Провали се първият ми клип на Clash Royale, защото исках да сложа една музичка, понеже твърде ме болеше гърлото, за да записвам видео. Сикам, че ще снимам. И то по едно време се разбрал, че не записва. И какво става? Се чува само на туп-туп-туп-туп-туп. И то от натискането на копи. От натискането на тъчскринът на телефона. То някакво много грозен шум издава. Ти беше само да ви предупредя. А, хора, имам и месенджер, пише се Валио Валериев, пишете ми имате ли идеи на какво да снимам? Честно, аз нямам идеи, съм малко идеи. Тъпо съчувствам. Някакво всеки един ден една и съща игра от Clash да снимам. Боже ми ме тъпя вече. Пък ви си кажете после. Еми той, хора, спечелихме първата игра. Виктори, 31 голд. Вау! Съм бил много добър на бос файт. Еми, хора, извините, че играем само една... Не, две игри. Ама, видите, че остане някакъв към 8 минути. За сега има лимита. Дай се видео да ви харесвато. Дайте лайкове. Съберем ли 10 лайка, ще направим ново видео. Абонирайте се за канала. Дайте положителен вот за този клип. И чао!